Иван да видиш, Иван. Майко, погледни продавачката. Напушва на смях. Ечко, чакай сега, да купят крекери. Стои лацка. Бля. Чакай сега, чакаме ги да излязат. Да си купят крекери. Не ти ли каза той добър ден? Не, нищо не ми каза. Аз разбрах, че той ти каза добър ден. Ама той още снима. Ама ние първо, нали трябва да стигнем до Панса. Много.